Днес ще видите историческа възстановка. Учениците Климент, Наум и Ангеларий пристигат в Плиска, носейки ръкописи на глаголица. Те са посрещнати от княжеския пратеник, който ги въвежда в двореца. Някои боляри изразяват недоволство от чуждата писменост, но учениците обясняват, че тя е създадена за българите и ще помогне на народа да чете и прослави Бога на своя език. След като учениците се срещат с княз Борис I, те му предават ръкописа и обясняват важността на писмеността за България. Княз Борис I Михаил благославя тяхната мисия и решава, че писмеността ще бъде основа за духовното и интелектуалното развитие на страната. Климент ще основава школа в Охрид, а Наум и Ангеларий ще останат тук, в Плиска, за да обучават народа. Приятно гледане! Казват, че идвали някакви чужденци, носили нова писменост. Ние си имаме руни, за какво не е тя? Имаме си. Имаме си, така Имаме е. си руни, да. Но князът ги приема. Дали не трябва да чуем какво ще кажат? Дали това няма да навреди нашите традиции? Боляри, щом князът ги приема, той няма да допусне нищо лошо за България. За България той ще допринесе само хубаво. По волята на княз Борис Михаил в земите български пристигат учениците на светите братя Кирил и Методий. Те носят на народа слово, което да укрепи нашата вяра и нашето царство. България расте, народът има нужда от писменост, за да пребъде в делата и вярата си. Как ще предадем знанието на нашите деца, ако не с езика на нашите деди? Жеби словото ще ни направи по-силни. Ще има писменост, на която да славим Бог и да пишем историята си. Ние си имаме жива история, живо устно слово. За какво не е тази писменост? Имаме си руни. Имаме. И така е. Те идват. Княз Борис изпраща мен, неговият верен слуга. Ученици на светите братя Кирил и Методий, носите ли дара на знанието? Води ни духът на нашите учители, светите братя Кирил и Методий. Носим на българите писменост, на народа слово, а на държавата мощ. Нашите деди са живели без тези букви. Ни нас не ни е нужна някаква чужда мъдрост. Не е чужда, болярино! Тя е за нашият народ! За нашия български народ! Да четем и да пишем и да славим Бога! Тя е за народа ни! Или искаш да останем в невежество и другите народи да пишат своята история? Ние си имаме жива история, живо слово. И руните ни са достатъчни. За какво не е тази писменост? Тази наша писменост ще даде светлина, ще пази паметта на дедите ни. Елате, князът ви очаква. Нека видим, боляри, какво носят. Ти нали не си българ?
разбираш. Аз си разказвам за българска история. Застанете тук, мъдри ученици. Велики княже, водя ви мъдрите ученици на светите братя Кирил и Методий, Климент, Наум и Ангеларий. Да. Вие ли сте учениците на славния Кирил и да носите светлина на Словото? Велики княже, носим благодатен дар. Тази писменост бе създадена от нашите велики учители, братята Кирил и Методий, да даде на държавата мощ, на народа слово и да славим Бога на нашия роден език. Някакви драскани. Болярино! Казвам аз, Болярино! Народе български! Ето светлината на нашето слово! Да се преклоним пред знанието, което ще добием. И да знаете, български роде, тези знаци ще да отпишем слова, където ще прославим България. Ще говорим по всички краища на нашата земя и ще славим Бога. Затова аз повелявам пред всички и най-вече пред славните ученици на Кирил и Методий. Клименте! Да, княже! Тебе ще те изпратя в Охрид. Там да изградиш крепост от знание, да се слави български език. Благодарим за гостоприемството, княже. Приемам волята ти. Отправям се към Охрид, където да изградим школи, да се просвещават и учители, и свещеници, и духовници, да се разнесе това знание и тая писменост далеч отвъд земите ни. Науме и Ангеларий, вас ще ви оставя тук, в Плиска. И искам да изградите също стълб на знанието, където българският народ в това сърце да получи просвета, да славим Бога и България да бъде единна. Ще изградиме школи, ще подготвим учители, за да засияе науката в целия български народ. Княже, с Твое благословение ще разпространим знанието. Тук в Плиска ще обучим младежите, ще преписваме книги, за да няма българин
който да не знае свещените букви. Нас след време няма да ни има, но ще оставим знанието да пребъде във век и веков. На колене! Всички на колене! На колене! Не се смей! От днес нататък тази наша писменост ще бъде сила, където ще изградим държава мощна и славна. Искам вие всички да се учите и да знаете за славния български род, да пребъде България. Казах! Да пребъде! Да пребъде! Дали? Преди 1170 години, а именно през 855 година, идват учениците на светите братя Кирил и Методий в България. Днес вие видяхте жива картина, пресъждаваща съдбовния момент от далечната 885 година, когато учениците на братята Кирил и Методий, Климент, Наум и Ангеларий пристигат в Плиска, за да предадат на българския народ дара на писмеността. Сред вълнения и спорове между боляри и народ, княз Борис I Михаил ги приема с почет и благославя тяхната мисия. Глаголицата се признава за основата на духовното и културното бъдеще на България. Мили деца, честит празник! И помнете, че тук в Плиска учениците на Кирил и Методия дойдоха и донесаха писмеността, където вие четете, учите и добивате знания. Нека тези знания да са в полза и България да пребъде. Бъдете живи и здрави и честит празник! От името на ученици, ръководство и учители искаме да поздравим с част от химна на начално училище княз Борис I, който с ученици ще кажем сега. Готови ли сме? Да! Хайде! Окрилено ято с мечти и надежди, окрилено ято се готви за път, с Борисова ряка и устрема детски, сини просори нас ни зоват. От княз Борис I видели сме вяра, от княз Борис I видели сме дух, духа си ще слави, учили ще тебе, за тези ще пазим очите до тебе. Благодаря! Ако искате да си направим обща снимка, заповядайте.